Какво става, хора? Днешното видео направо не знам интрото откъде да го започна. Както сте видяли вече от тъмнела най-вероятно, вчера, реално днес го снимам това, което е първият ден от новия сезон, но се случиха вчера нещата. Както знаете, стримвам по принцип в Twitch и както се стримвах, ме хосна Benji Fish. Смисъл, предполагам всички от вас знаете кой е Benji. С 30 000 човека ми хосна стрима. Буквално с 30 000 човека ми хосна стрима, понеже аз се познавам с него от доста време. Още преди той да почне да стримва, с това, нали, запознахме с тогава, той почна да стрима, имаше адски малко виори, аз тогава го хоствах. И явно сега ще ми върне услугата, но не са хоста, с 30 000 човека. Даже и реално продължих да стримам на английски след това, защото толкова много хора не знаят, те не знаят български, така че продължих стрима на английски, ама както и да е. Днес на това стана вчера, аз още, буквално още не мога да го повярвам. Ще ви сложа кратък клип от това как се случи, нали, как ме хосна. Говорех на английски малко, ма реално е около една минутка, нали, не е целият клип на английски. И с това съм ви качал една друга игра, също от стрима вчера, само че преди да ме хосне. Нали, защото там говорих на български, исках да кача нея. И така, хора, надявам се да ви хареса това видео. Ако ви хареса, накрая може да му оставите по-ново харесване, по-ново коментарче и така, да се абонирате за канала ми. И също така, ако искате да ме подкрепяте от играта, може да отворите item shop-а и долу дясно support creator, как знаете, може да сложите моя код 4A1A. Оп, сак, чая, само че трябва да е на латиница, не на бор, защото не го намира. Оп, и така, че знаете, имбота само 700 damage в главата. Хаштаг ад. Приятно гледане. Хора, само забравих да ви кажа в интрото, направих си акаунт в VoiceBG. Не знам дали знаете какво представлява този сайт и какъв е. Ще има линк в описанието, първия линк реално в описанието ще е за този сайт. Сайт представлява това. Има адски много ютубъри, тиктокъри, стримъри, каквито се сетите хора, инфуенсъри, нали, на които може да спръщате поздрав. Направих аз акаунт там, реално може да спръщате поздрав за вас, за ваш познат, за приятел, роднина, за всички. И ми пишете какво да кажа. При което, нали, след като ми го напишете, аз правя клип, как казвам това нещо, и прямо може да поздравите някой за рожден ден, за какъвто и да било вид празник, може да се избазикаме с някой. И така, част от парите също така, които реално давате, ще отидат за благотворителност, то вече в сайта там го пише това. Така че момчета, който иска, може да хвърли едно око и евентуално, нали, ако искате да поздравим някой, може да го направим. Линка пак ви казваме долу в описанието, така че може да напарете и пак приятно гледане. Върви, върви, върви това кафе, маняки, това е. Смисъл, какво стана, бе, човек? Някой е по-умотна. Интересно, много интересно. Benji Fishy. Benji Fishy, are you out of your fucking mind? Yes or no? Are you out of your fucking mind, Benji? Huh? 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 Jesus fucking Christ, Benji. Jesus fucking Christ. My fucking boy. Thank you so fucking much, Benji. What the fuck? Thank you so much, Jesus. I love you, Benji. Thank you so much. Really. And hello, everyone. I don't usually stream in English, but I have to hit the little English stream for that post. Jesus. Thank you, Benji. Thank you so much. I'm fucking done. Thank you. Really, Benji. Thank you so much. What up, everyone? He hosted you because he used to host him. Yeah. I used to host him so much back in the day. Because I knew he was a god. Thank you, Benji. Really. Thank you so much.
I appreciate it so much. Добре, слушайте сега. Предната беше загрявка. 19 кг тънка загрявка. Сега правя поне 25. Поне. Започваме от този. Първият от многото. Ето ви втория от многото. Вау! Не. Бърля! Това не знае къде се намира. Влагваме. А! Как те бе? Майко, добре, че не е. Кого стреляме? Аре, покажи себе женствен. Той имаше 100 шилд. Да, гледам. Аре, пак някой бяга с граплъра. Алекс, какво прави? В този сервер е ужасен, човек. Кинга ми е супер много. Сакчая много мъж в хаштаката. Ето го Сакчая. Материал няма мая. Каква си жена. Моля. Къде ме е граппора? Не, накъде лоша този? Не бе, аре стига бе! Плиз, появи се някъде му някъде. Това е друг. Само нажна, ако мога да намеря. Какво не случи с гърлото, човек? Не дип троя твоите, между другото, много боли гърлостта. Много. Кой не съпа тази жаба, бе, човек? Ай си, момчета, моля, малко си гледайте в краката. Хелло, бейби бой. Къде отиваме? На скайлимит. Няма лошо в това. Рекат си какво? И какво сега? Къде ми се криеш? Аз съм дед. Ай, чао. Къде гледаш, бе, грозен, а? Мишата си дупка. Застанал. Ай, върви го търси сега, маряк. В някой ъгъл ме кам. Той е тука вътре, али? Ти си нереален, бе, човек. Ти не си реален. Какво става, бе, човек? Какво правиш този? Сървър на Европа.
правят тия хора, бе, човек? What the fuck? Брат, нали ще дойдеш петък, защото този Симбът е откачил да бухва за петък и ще дойдеш тогава, че направо ме изкара извън дерби тоя. Ей, този Симбът е, човек, само изкарва хората извън дерби. Само изкарва хората извън нерви. Защо трябва да го прави това? Не мога да го разбера този ужасен мъж. О, маняк, буфтяване. Ще нямам кон така вече. Не бъде, че на чата отговорил, Ето го моя, бе. Как сме, Миким, не знам. Как си, чакаеш, как си? Уууу! Как се е това, бе? Майко! Не може да мислям толкова. Леле, не може да го мислям толкова, не съм. Не е нормално. Къде ти е кръвта, приятелче? Какво стана с кръвта ти? Май стана сак чая на този кръвта, аз така го усетих. Бягай, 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 бягай. Бягай далеко, далеко. Що ти виж? Не съм много интерес. А сега надолу гараш. Еме, това е карма, оле го дух! Даже не знам коя жена те сайпна, о. Както и да е. Краса. Не ме обвечава, защото не трябва да се излагаме. Какво? Майко, къде е застанал? What the fuck, човек, дай къде се беше скрил? И не го виждах от сторма, леле. Толкова ме беше гръмал. Бях махал. Като нищо да е бил останал. Купувам акаунт на лига, аре сега и тук стана пазар. Ери, това е... Ели това и казах. Аре, че ме стреля тоя грозния отзад. Човек, стон гейма. Боже. Спри да стреляш там, маня. Катка, чил малко, искам чилакс. И от тебе също чилакс. Защо, бе? Защо не се скриете с хилните, бе, олигодуси? Добре, до тук горе. Къде е то, бе? Не. Джет Чарс Шотгън и ме е срак, бе, че бъде! Моля, те оставя на мира, човек, защото... Лига? Лигата... Ако съм се позиционирал... Виж какъв човек ми прави сума ти демиш с чаршот. И той е зелен! Солиш. Къде е последния маняк? Какво става? Сега остава и Тора ме убие вече, не знам. Знаеш бе на бургера в казанък. Моля! Не
Или има място, за което не знам, или нещо, не си ял бургери за през живота си. Дере, умолят се какво става, бе, човек. Бошке, бошке, бошке. Човек, проблема е, че махнаха... Махнаха ми OG Pinko песента от YouTube. И вече има само някакви скъп двери. Какво става, не бе, с какво ми лоял? Мале, мале. А тая носа ми, то ме преспами. Я? О, има я, бе! Мъжка, я да видим сега. Той се губи в... Чеш ме, мръсико? Как? Дори ми брат, дори не ми се е конкуренция. Просто искам да излезна и да забравя за това, което видях.